Играйте ли, баба, а така, баба? Та вечер е бъдни вечер, баба, голям празник. Ще дойдете коледарите, трябва да ги посрещнем. Ще слушате, нали, баба, ще слушате? А, така, баба, ще запали кандилото. Света Богородичка да е с нас, да ни помага, да има голям берекет и на нивите, и в оборите. Хайде, баба, играйте си ви. Камък, ножица, харчи, едно, две, три. Камък, ножица, харчи, едно, две, три. Стано, Мари, хайде, стано. Давайте да слагаме масата, че гостите ще дойдат. Хайде. Давай, давай. Давай, трябва тази вечер да има много ядене. Да е нечетно число да са ястията. Давайте да има за всичките. Хайде, дай, буба, дай, ушафа. Давай, давай. Че татко, че го няма и той закъснява, ама и той ще дойде. А, така, слагай, слагай да има. Да има на всичките. Бачо, че и той закъснява, що го няма и него. А, така, давай, давай, давай. Хайде. Още трябва да има, още. Давай, айде. Бъдни вечер се нарича и малка Коледа, защото той е последния ден от приготовленията за празника. Значи, празнуваме се, на село примерно се празнува. Знам, че и в Свиленград се празнуват тези традиционни. Значи, това са местни традиции, местни обичаи, които са съхранявани с годините и са запазили, въпреки че има известно време като прекъсване. Но той е най-тачният празник. Един от най-тачните, да го кажем. Моето виждане за празнуването на Бъдни вечер е такова, че с миграцията на хората малко или много са се кръстосали начините на празнуване на този велик ден, празничен ден, от различни етнографски области. В Свиленград, примерно, са дошли хора, които живеят далеч от Свиленград, същевременно свиленградчани са отишли другаде да живеят и всеки е пренесъл по някои от характерните особености на този празник. Може би аз съм от такова едно поколение, че няма много големи спомени. Може би нашите баби и майки са празнували. Но това, което се спомням, знам, че е един такъв хубав, голям християнски празник. Празник на семейството. Трябва цялото семейство да е на тази вечер. Аз самата съм израсла на село и съм от това поколение, в което не толкова много се празнуваше Коледа, но все пак по селата традицията беше по-добре запазена. В дома, от който са излезнали всички членове на семейството, се събират и такива, които вече живеят далече от него. Те пристигат от всички краища на страната, а вече и на света. Цялото семейство се събира задължително вечерта. Даже всички деца, които живеят в други населени места, си идват за празника, събира се семейството и това е един от най-хубавите християнски празници. На този час, на този ден всички близки, които са могли да дойдат, да се отзоват, да присъстват, защото е чисто семейен празник. Какво са децата в едно семейство? Децата в едно семейство са най-голямото богатство. Въпреки, че който ги има, в тях плаче, който ги няма, за тях плаче, но това е голямо богатство. Пълна къща, весела къща. Камък, ножица, харчи, едно, две, три. Камък, ножица, харчи, едно, две, три. Мария, тя къде е? Дружката ли приказва пак? Ами сигурно е навънка. Хайде, давай, у шафа, донесла се го, донесла се го. Давай винцето, ракийката, хайде. Играйте се, баба, играйте се. Сега ще дойдат коледарите. А, така. Давай, давай да има на суфрата. И трябва рано да седнем и татко ти, той, що не идва още. Рано трябва да се вечеря тая вечер. Как е било в миналото, кои са шетали повече? Свекървите или момите? Мисля, че свекървите.
са поемали по-голямата част от приготовлението за тази вечер и помагали се естествено снахи или дъщеря, каквото има в къщата, по-младите. А коя е водещата? Ами, свекървата. Булките замесват питата, приготвят традиционните ястия за този празник, които задължително са постни и са нечетен брой. Трапезата трябва да е богата, с нечетен брой ястия, постно. Те са неблажни, т.е. постни, защото това е деня, в който фактически завършват великите коледни пости. И присъстват боб, леща, орехи, ябълки, ушав. Сушени плодове, свежи плодове, като грозде, ябълки. От ястията едно от задължителните това са постните сърми, пълнени чушки с ориз, сладка баница също. Забрави и боба, мама ли? Айде, слагай и боба. Айде, че... И ти сядай, татко ти трябва, иди. Добър вечер, добър вечер. Добър вечер, дядо, добър вечер, айде. Давай, бъдника носа. Хубаво, дядо, слагай го. Трябва да се стои у жака, цяла вечер да има жар. Добре. Да чакаме коридарче. Така, дядо, така. Къде е Митю? Абе, Митю, оставяме го на кашлата. То тая вечер, такава вечер, ама няма ко. Две от се са ягнат, едната първискиня. Мо да стане нещо, знай ли са? Нека помогни на добитъка, нека. Бъдник носа, бабо. И хубаво, дядо, слагай бъдника. Да, цяла вечер жар да има. А, добри. Коледарите може да има студено да се стоплят. Така, гледай сам кога става тук. Така. Дядо. Чакай, дядо, да седна ся. Опа. Мариката? Ми тя приказва някъде. Тя приказва с някоя дружка. Ще ги извикаме и Мариката. Хайде, трябва да вечеряме рано тази вечер, докато ни са дошли коледарите. Приготвих колака за коледарите. Чакам тази вечер коледарите да дойдат. Но и бати Коль да дойде, че ми е на сърце. Айде, ма Марио! Добре, айде, че мама ми вика да тръгвам. Айде, ма Марио! Иде, мама ли? Тега се приказвала. Хайде! Добър вечер! Добър вечер! Добър вечер! Наредили сме! Обрай ли ги дружките? Обрай ги! Така! Айде! Не чакаме тука! Дядо, нали имаме и мома, че погледни какъв хубав колак е направила! Може и да я оженим? Ами, дай Боже! Така, дядо! Нека, бабо! А защо момата е трябвало да приготви коледарския кравай? Еми, защото момата е на път вече да се задуми и момъка трябва да я хареса. Главният момент в коледния празник е фактически колак. Колака се дава на този, на който евентуално би станал по-късно жених, главник и така нататък. Значи, ако влезнеш в това семейство, в тази къща, в това домакинство фактически, и ти допуснат да пееш в самата къща, след това трябва да ти подарят колак. При добро изпълнение на песните, евентуално при харесване на годиника, естествено. И колака се дава фактически и се поднася от момата. Кой е задължителният елемент върху коледарския кравай? Това е кръста. Той символизира вярата в Исус Христос. А защо присъства и парата? Защо се слага и пара? Парата мисля, че е за берекет, за благополучие. Коя ястие от трапезата на бъдни вечер ти хареса най-много? Петката с кръста. В училище учите ли народни песни? Още не. А в детската градина учите ли? Да, не. Кои песни знаете? Стани го учихме, но сега забравихме. В кое училище учиш? Но доктор Петър Барон. Там учите ли народни песни? Не. Да, понякога. Харесват ли ти народните песни? Да. Как според вас са младите и децата могат да бъдат приобщени към традицията?
Единственият начин за преобщаване е това да се включат в местните художествени състави, които се организират на територията на селищна система Свиленград. Аз съм сигурен, че в селата, в читалищата развиват такава творческа дейност. Свиленград също има доста колективи и най-важното е да се преобщават фактически тези, които имат дарбата, които имат заложени талант, всего да се привличат. Това е търсене вече на ръководителите, да ги откриват. По съборите, по седянките, по местните такива празници на художествени самодейници, които се правят. Вие лично на какво бихте искали да възпитате своите внучки? Да обичат много българското и да помнят, да се интересуват и да запомнят тия традиции, да могат да ги предават и на техните поколения. Айде, деца! Айде, сядайте и ви да вечераме по-рано. Айде там, или тия там, мимо. Айде, тамичка. Опа! Айде, дядо. Сядай, баба, тук, сядай. Е, па, внуче, да не забе. Гледай, гледай, гледай. Айде, дядо, ти да прикадиш сега суфрата. Добре, баба. Машата. Къде е, дядо, машата? Сложиш. Айде, и в нашата къща, и на нашия добитък. А, така, бабо. Хайде. Основно свещено действащо лице, ако мога така да се изразя на тази вечер, е най-възрастният член от семейството. Трапезата по принцип се прекратява за здраве и за благополучие. И за вяра в бъдещето, ако ще ти така мога да го кажа, в бъдните дни. Затова се казва и бъдни вечер. Друг отличителен белег на този празник, това е свеща, която остава да свети за цялата нощ на прозореца на дома, като тя служи за ориентир на всички неживи членове на семейството, така че те да дойдат в дома и да почувстват топлината му заедно с всички, които са живи. В тяхна чест и се оставя трапезата невдигната след приключването на вечерта, така че и те един вид да опитат от благините, на които се радват живите. Единият от символите на празненството, това е бъдника. Значи това е намесена пита, постна, разбира се, която е с пара. Първото парче, което разчупва, се оставя на масата. И то е за къщата, за дума. Последователно на всеки един от членовете на семейството се дава едно парче, което се назовава като за здраве, като за берекет, за успехи. Какво трябва да направи този, на когото се е паднала парата от домашната пита? Значи, на когото се е паднала парата, той трябва да отиде и да купи нещо, с което да почерпи цялата къща за берекет, за благополучие. Айде сега да разчупим питата. Къде сега решил сега? Дай на внучата така. Ще дам, дядо, и на внучата, и всичките ще се вземете. Айде, най-напред на най-малките. Да. Айде, баба. Айде и на тебе. Дано то нашия мичо успее да оправи работа. Господи, ва работа, дядо, който рикал, Господи, ва ще стане. Айде. Къде ще го наричам Ягмето, дядо? А, внучата, къде ще го наричам Ягмето? Ръгушко. Ръгушко. Да. Добре. А, така, дядо. Айде, хапнете, че сега ще тропнете коледарите. Дядо, кога ще дойдат коледарите? Те сега ходят и село, дядо.
Всяка къща, от къща на къща и в нашата къща ще дойда. Сега. Дали ще ни попеят? О, видяло ми, как няма да попеят? Те затова и идват. И на вас ще пеят, и на нас ще пеят. И момата, и на снахата. На майка им. На майка им. Татко им. На майка ми ще пеят. На другите ще пеят за здраве, на всичките. Яш, дядо, яш, хапни, хапни, са ще дойдат коледарите. Ами аз много не съм варен, ама... Айде, паза ми неке така. В последните години се връщат традициите най-вече около празнуването на Коледа. Защо е така според вас? Почти във всяко семейство се изпълняват поне някои от традициите. Според мен във всеки един човек би трябвало, и смятам, че при повечето е така, да го тегли силата на домашното огнище, на това, което покрай което се е въртял като дете един човек и там, където е запознат със света, с ценностите на човешкия род. И именно това е нещото, което го влече към домашното огнище, а Коледа е именно този празник, който събира семейството. Имам спомени от коледуването, всяка всъщност след бъдни вечер, на другия ден, когато се обяви вече Коледа, на 25-ти, ходихме децата в село от къща на къща и коледувахме. А днес в града как обелязвате празника? Ами в града вече не е възможно да се коледува така, защото града е голям, не е възможно да се обходят всички къщи. Днес нашите зрители ще ви видят и в ролята на коледар. Какво е усещането ви, когато изпълнявате коледарските песни? Коледарските песни са за мен едно голямо богатство на народния фолклор. Те се изпълняват само от мъже, които обикновено са разделени в две групи, които взаимно се отпяват. Част от песните, разбира се, се пеят и от двете групи, но болшинството се пеят едната група, след което отпява втората група от коледари. На времето е било така, че в дадено населено място, да кажем село, има няколко коледарски групи и във всяка една махала обикновено са били канени и най-често са изпълнявали коледарските обичаи точно определена група. И понякога дори са възниквали стълкновения между групите за завладяването на нови домове, така че да... В много от случаите се касае и за именно привличане на младите мъже, които са в коледарската група, със съответно момите, които са в дадена къща, в която те ще отидат да поздравят домакините. И така. Първата песен фактически, с която пристигат коледарите в дома, е именно за да известят домакините, че те пристигат, и когато излезе домакина на вратата да ги посрещне, най-често се получава така, че той ги кани вътре, за да влезнат. Но има случаи, когато домакина не уважава дадената коледарска група, може би иска друга да го посети. И тогава има също такава група, такава песен, която се изпълнява от групата, и в която се пее: ние не сме от тука, ние не сме от тука, и разбира се, те отиват в друг дом, където евентуално биха били поканени. Пишете коледари. С какво са облечени? На нови носи, с калпаци. Харесва ли ти тази носия, в която си облечен? Да, много. Искаш ли ти да коледуваш? Да. Я ще чакаме да дойдат коледарчета. Ей, почитала я!
Коридарче е за дядо, коридарче. Хайде, деца. Айде, Марио, ставай, ставай да посрещам коридарче. Не стане ми, господине, че ти да добри гости. Стане ми, не, стане ми, господине, добри гости, коледари. Стане ми, не, стане ми, господине, ако дойдат, нека дойдат. Стане ми, не, стане ми, господине, имам госба да ги гостя. Стане ми, не, стане ми, господине, имам дарба да ги даря. Стане ми, не, стане ми, господине, не станала тона, майка и станала. Стани, то не стани, кандила запалиш, кандила запалиш, огън да накладиш. Че ти да добри гости, стане ми, не, стане ми, господине, добри гости, коледари, стани ми, не, стани ми, господине. Най-богатата в света колекция от видеоклипове с български фолклор можете да намерите в интернет-магазина на Eurofolk Academy на адрес www.eurofolk.com. Уникална колекция. Елате и вижте! Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ организира за първи път Европейски TV шампионат. Най-добрите колективи и индивидуални изпълнители ще бъдат определени за европейски шампиони по фолклор за 2008 година чрез гласуване на телевизионни зрители. Подробна информация и заявки за участие има на www.eaf.eu. На 3 км преди Велико Търново по пътя София-Варна ще откриете мечтаното спокойствие. Посетете етнографски комплекс Кулата, село Леденик. Комплексът предлага гостоприемно посрещане по стара българска традиция, уют и спокойна атмосфера, здравословна храна, елитни напитки, нощувки с песента на птиците. Етнографски комплекс Кулата, село Леденик. Резервации на телефон 0887 35 44 25. Не може, ние накрая на селото. Че и малко имаше, че и голямо имаше. Една луканка, две луканки ни млъкват. Изядаха ни луканките. Те са си ключа на къщата. Знаят се работата те. Големи пазачи ли сте, обаче много кал имаше по тази мъжлица. Какво сте я направили, бе? Не ще направим, ама. Коя махла обикорихте сега? Абе. Къде с комшиите ходяте ли? Значи сега сме избрали вашия велет тук да опо. Значи най-пред бяхме Сенегалската мала, бяхме Маймундерия, там още по-големи калища има. Ама, нали, вечер горе-долу, оправяме се тук. Оправяме се, знаем пътищата. Не, учим, така, бе, знаем и къде има хубави моми, там отиваме. Кои са най-честите пожелания за бъдни вечер и Коледа? Ами това са едни традиционни пожелания за здраве, за берекет, благополучие. За плодородие на нивите. Пожелай нещо на децата, които сега те гледат. Еми да имат много здраве и да коледуват повече. Ти вече пожелай ли си подарък за Коледа? Еми да. Какъв ще бъде това? Телефон. Пиян. А ти? Също не знам. Нека да завършим с коледарско пожелание към зрителите, които в момента гледат.
Ами, коледарското пожелание към зрителите и към всички жители на селищната система Свиленград и ако щете и на България, колкото звезди в небето, колкото пясък в морето, колкото листа в гората и колкото трева поле, толкова кереберекет да има в България за години напред. Амин.